Вчера беше. Вчера. Убиваме те. Нищо. Убиваме го. Нищо. Хайде, жива и здрава. Заповядай да си жива и здрава. Още толкова години да живееш. Още толкова. Да, заповядай там. Хайде. Заповядай. Цветята са за тебе. Заповядай, ще се сложиш в чашката. В стаята ще си ги И пожелаваме един прекрасен ден. Да. И всички ни от тук Много нататък са такива. здраве ти желаем и още толкова години. Лиляната, заповядай, това е от нас. Това е от нас, от колежката. От сърце. Мерси. Сини. Лиляна. Трябва да си мъги. Седни там да я снимаш. Гледай там. Иди седни. Да. Топ тук. Да, седни там да. А може да снима. Чакай ли. Ама той да се вижда. Ама той трябва да се вижда. Така. Щом доста назад трябва да съм, за да се снима. Там. Добре. Сега ще режем тортата в чиника. Много се чувстваш. Ничего. Да. Айде просто за... Айде, може да се разлееш тортичката. Ти така. Ти така се надържи. Така ти се надържи. Да те снима просто. Да. Дайте запалим свещите. Чакай, къде е това? Айде ти до този. Чакай сега да сложим. Да я запалим. Не. Да ги запала, дай да ги запала. Аз ги дупнах. Нека да сте си пожелали от сърце да ви се сбъднат всички желания. Дай чиника. Дайте да взема чиника и да си сложите да я пробвате. Сложи да капне. Ами това правя за всички ще има. Ето, сега си. Ето, заповядайте. Пожелай се нещо. Сложете си парчето за вас и си пожелайте нещо. Не, за да може. Минка за ключи. Ключи за Минка. Да помогнем? Така ще си служи. Айде са. Хапни се. Хапвайте сега. Искате ли нещо за пиене? Минка, Лиляна, тя не чува Лиляна.
приключихме. Айде. Айде, да спирам ли? Спираме.